Още? Леко с китаите. Усмихвайте се. Може тия снимки да са исторически един ден, да има звезда сред нас. Къде знае, да? Аз съм Борис. Живея в град Варна с моето семейство. Майка ми, баба ми, дядо ми и прабаба ми. Уча в Националното училище по изкуства Добрин Христов. Не всички предмети са ми интересни, но си пиша домашните старателно, защото знам колко е важно да трупам знания. Обичам да чета. Любимите ми книги са приключенските романи и книгите, в които главните герои са деца. Това е Монг. Той е много хубаво същество и много ме обича. Обича да се храни с каквото и да е. Най-много обича да се гали в мен. Някой път даже заспива, когато го гледа. Той е много любвеобилен. Обичам животните. Понякога мисля, че само те са ми приятели и само те ме разбират. През свободното си време рисувам. Когато съм щастлив, рисувам усмихнати деца и цветни градини, но когато съм тъжен, рисувам страшни чудовища. Не винаги съм щастлив, не винаги животът на моето семейство е лесен. Направи ляс по-бързо. Абе, ще ми направи дълга дръжка. Майка ми често е надалеч. Но ме успокоява само това, когато взема китарата и започна да свиря весели мелодии. Аз съм само едно малко момче с големи мечти. Когато порасна, ще стана голям китарист. Това е моята мечта.